Здравейте на всички, аз съм No Thanks и добре дошли в поредния епизод на Wolfenstein The New Order. Тук време е да потрошим малко нази глави. Чете само да видим къде трябва да отидем. Говорихме с дядката, той ни каза каква е схемата. О, ето тук. Какво знае, шеф, е? А това е жена, бе. Какво става, шефке? Била си голямо момче ли, бе, моето момиче? Какво момче си била ти, бе? Това явно... някакъв страничен квест. И ние как се мушнахме тука без никой да ни види? Труплини? Трупове. Много трупове. Спиш ли, приятел? Си измиеме ли ръцете? Трион? Може ли? Не може. Защо не може, Трион? Ето тук си миеме ръцете, ама някой е махнал. А, ще кажа, някой е махнал крана, ама той има кран. Добре, тук нещо да си вземе. Тие можеш да... Каква е тази кръв тук, където тече, бе? Добре. Продължаваме. Кой си ти, бе? В твоята къща ли, бе, баца? Естествено, че влизам в твоята къща. Сега ще ти кажа на кой... чия къща е всъщност. От тук имаме аутласт момент. Да не би да не искат да ни режат пръстите. Психопат ще ли си ти? Той ми говори на немски, той ми излиза преведено на английски. Аз немски... не знам много. А там нещо светка. Как точно искате да го убиеме това, като станеме? Вижте какъв е шеф обаче, като сме вързани. Що не ме развържаш да видиш Бласковиц? Кво прави? А? Ще стъпиш на всеки, на всяка една хлебарка ще стъпиш. Настъпвай си на главата колкото искаш, бе. О, дай готова нощ, на 5 кръв оставаме. Сега ще видиш на 5 кръв поправим. О, и се регенерираме. Ще го извън този нож. Тук сме в някаква... някакви крематориум или, бе? Тук ще ни изпичат. Той си ми помисли това за мъртъв ли, бе? Не, сега ще видиш кой е мъртъв, баци. Не, сега ще видиш кой е мъртъв. Ева да видиш. Оп! Е, това го мъртвия. Сега видя ли кой е мъртъв? Кой е това Доги тук, бе? Доги е по-спокойно, бе. Айде га. Я да видим, ти какво искаш, бе, шефе? Я? Боц? Чакай, бе, какво стана, бе? Какво стана, бе? Защо... защо не го убих този с Маус 3? Директно. Дай тази палка, бе. Ти какво ме гледаш? А? Какво ме гледаш? Здрав ли си? Не ме гледай толкова много. Не ме гледай толкова много, защото че имам... Време стават някакви странни неща. Това ще освети, бе. Оооо, ние си взехме картата, бе. Искам оне с симпат... искам оне с симпатягата да го оправя аз, дето беше много голям шеф. Са, ние тука дойдохме, тоест... тука излезнахме. Тоест предполагам, че трябва да отидем в някаква друга посока. Нали така? Засърчим работа, защото тук сме дошли по работа, нали? Не за се занимаваме. Не се занимаваме с глупости. Защо не го убивам? Нещо стана. Маус 3 бутона. Къде е то, където... къде ще викне алармът? Я да ми... ти ли си? Ей, сега искам да ги убивам само. Тихо. Много професионално. Не ме гледай там, ти не се обръщи. Оп! Не!
Видя ли, бе? Видя ли, вече вадиш палката, а? Вече си здрав. Я да видим, бе. Я да видим колко си здрав. Боц! Боц! А, така, моето момче! Ша, какви сте голи жени тук, а? Как мога да си го позволиш? Но всъщност не били голи жени, бе. Вече контролираме с... охранителната си... Моли се скриме тук зад вратата. Що сега ще дое? То ме видя, май. Оооо! Всичко е... перфектно. Здравейте на всички. Аз се оправих проблема. Сега се връщаме при дядката ли? А я да видим, та тука. А, така! Ой, тя ни даде нещо! Нали е добра работа, свършихме. Браво, моите момиче, радвам се, че и ти си доволна. И аз съм много доволен. Какво става, робо? Къде е? А, ето го нашия човек. Какво става, шеф? Не се притесняй, тук съм. А той то си знае как да прецака стените и всичко. Ласковец, баси, запомни това име. Запомни това име, защото съм много голем. Out the blue gate inside block 6 where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. Please act urgently before anyone notices what you have done. Добре. That's good luck. Така, трябва да вземем някакъв акумулатор. Предполагам. Detonic battery или нещо подобно. Нещо такова. И трябва да сме бързи. Имаме нощче. И това ни стига. Нали така? Защото съм Босковица, с нездърно. Ако Босковица знаеше, че управлявам от Мол Тенкс, той направо ще ни даде, че печелим играта. Направо ще ни даде, тази игра няма нужда да играеш. Тази игра направо ти... Даваме ти направо ачивмента за шеф. Тук имам чувството, че нещо трябва да се катериме обаче. Каква е тази лампа, бе? Кой се смее, бе? Имам чувството, че тук ще резваме някакви глави. Вижте. Не се прибивай. Не се прибивай, Босковиц! Тук е тази нашата приятелка. Чуваме гласа. Доги! Доги! По-спокойно. А, така. Чай ти изядеме храната. Много ти беше вкусна храната, братле. Мерси. Тук е някакъв... Ела, бе, влез. Влез да видиш. Здрасти. А, така. А, ти какво ставаш, шеф? Боц. Боц. Ага. Спалки. Спалки, момчета. Не стават тия неща. Шах? Да, закавам, аз си чух гласа. Оп, тук нещо ги пихме. Пишещата машина малко. Нещо да напишеме. Тук са някакви поверителни неща. Много се радвам. Накъде ти имаме? Тук е някой... Да заколиме. Ааа, нещо интересно тук, а? Уф, ние къде сме, а къде трябва да ти имаме? Така. Нищо, че ти имаме боската. Двата ножа ли, бе? Касапско... Тексаско, кога не стана тука, приятел?
Това ми хареса. Това ми хареса. Здрасти. Къде е догито? Ева тук е доги. Идат всички ли да те момче? Какво е това? А, така. Един по един. Айде, ти си първи. Куц, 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 куц. Куц. Какво става, моето момче? Доги. Ние имаме много ножове, бе. Колко ножове, бе? Тук мятаме ножове. Аз имам 15 ножа, бе. Това е реклама всъщност на ножове, драги зрители. Аз имам толкова много ножове. Но за съжаление не мога да излезна на тук. Но мога да му издадем на кучето храната. На това нещо да я направим. Некви звуци. Мога да направим някаква песен. Телелеп, тебелеп, тебелеп. И някой да ако вземе някакъв рапър. И аз ще тропам по стените с ножове. Ще станем световно известни. Адриана! Моля ти се. Играеме Wolfenstein. Ако обичаш, малко по-късно. Я! Това новата кола ли е, брат ми? Много готвен избор. Къде си метнах ножа сега? Но ме кефи как ги мятаме тия ножове. Тук трябва да направим нещо, но чакайте да погледам първо наоколо. Страхотна кола си купил, чисто нова я виждам. Нищо няма. Добър избор, наистина. Къде ми е другия нож? Имам само един нож за мятане, защо не си взех ножа от тоа? Абе, не си чето опихаме ми, открадна ножа! Добре. Добре, че е плосковица машина. Ще да фане това нещо. А, ние припаднахме като го дръпнахме, това ли е? Чакай са, нощния влак. О, те ме познаха! Американ? О, те ме усетиха кой съм изобщо стана... Ой, Елен... Веднага ще ни екзекутират. Чакай да вдъхнови всички, добре. Само че, моя план не е такъв, Содори. Моя план не е такъв, красавица. Имам много ножове за тебе. Имам много готови ножове. Сега ще ме екзекутират тук. Е, че те са много... Те са... О, мага. А те ще ни фащат да ни екзекутират, това че няма проръг поем в ръцете. Ще ми вържат ръцете, нали? Какво стана? Ще ми вържат ръцете, няма да проверят какво става. Чай сега, то Саша... А той е подготвил останалата част. Айде, шефе! Това, това ще стане под наш контрол, нали така? О, ето! Да, той го управлява, той го управлява! Браво, бе! Детката тук ще оправим проблемите. Дай, дайте ми тази на мен, само ме развържете аз да й покажа как сте нещата. Ела, ела. Много си симпатична. Ще ме... Ще ме преследваш ли? Така си по-симпатична между другото. Ти това не ми харесва щоко, но вече мисля, че ставаме за двойка. Това сега ще оправи роботчето. Айде. Оп! Та според мен няма да умре обаче. Вижте колко е елегантен робот. Елегантен робот. Къде ще сядаме, бе? Тук ли се качваме? Охо! Им чуш, че купонът ти първа започва, драги зрители. Айде. Харесва ми плана. С някакъв копче... Добре, разбрах с кое.
Сменяме рокет лънчери и всичко ни е безкрайно. Дай патроните и това. Добре. Но трябва да презаредиме. Чай малко да пробваме картечницата. Добър ден, здравейте на всички. Аз съм Ноу Тенкс и ще ви нападна с лово. Много се радвам, че сте се качили на всякакви места. Аз съм в робот. Той е някакъв малък мини. Няма ли да се взриви? А, така. Дяло малко ракети. Там горе, приятно ли е? Там, при вас как е, момчета? О, виждам, че и тук има купунджи. О, и отвътре ли излизате? Здравейте, Сиодори. Трябва да презаредим ракетките. Не се крий на лаваците. Абе, то нещо... Упорства. Я малко така да... Те поуправиме. Здрасти, ваце. Тук има някакъв симпатяга, го виждам. О, и тук има още някакъв. О, то от бронираните. Не бъди толкова брониран, баце, моля си. Кои порти ще отворим, бе? Тия порти. Чайте, че не можа да прочита какво точно трябва да направим. Тия порти ли ще... Аз нещо трябва да направя. Как да те пусна, баце? Да слезнеш само, ако това мога да ми кажеш. А, до някакъв покрив. А, ето каква е работата. Аре. Ти е. Докато зацепим какво става. Вижте го колко плътно. Значи това ме кеф в тази игра, че... Освен, че си е мега меленце, пуцане и избиване на назита, така промишлени количества. Освен това, има и някаква история, има и някакви неща, които се случват. Чакаме готово да отворя. Айде. И освен това, има някакви неща, които трябва да направим, да отидем някъде, да се промъкнем някъде. Кои порти? А той отваря някакви други порти, така ли? Да не разбирам аз. Добре. Що му отваряш други порти? А! Робота мога ли да подскача? Не мога да подскача. Кой да е? А, тук идват затворниците, добре. А, ето ги лошите. Не дайте много да стреляте, момчета, защото моите хора се изнасят в момента. Чухте ли ме какво ви казах? Бре, те много е. Ове, май имаме и бомбаче. Къде ме пълни някой с тия ракети? Тук ама не мога да излезнем обаче ние. И не сме завинали тук. Я малко ракетка. Няма ли да се развалиш? Ай така, приятел, че много се радвам, че се развалил. О, вече мога да излизаме и скачаме в колата и сме свършили работата. Я. Айде. Айде. Некой с... О, аз как ще та... Няма да умре толкова лесно. Той не напуска лагерът ли, моето момиче? Аз и как че това няма да умре лесно? Някакво древно общество? What do you do? Pray? No, no, Mamali, we don't pray. We invent things. Те изобретяват някакви неща. Developed by Dasichas is centuries ahead of anything you've ever seen or
imagined, and highly dangerous in the wrong hands. And the Nazis found our safety. They stole our secrets. They used them to win the war. Everything they have accomplished, everything was built upon our knowledge. But... Но! Какво е голямото но? Safekeeper. We have hundreds of them hidden in the secret places of the world. Hundreds. Some small and tentative like the ones the Nazis found. Others... Great halls of knowledge stacked high, magnificent and venturous. О, има някакви жестоки изобретения и сега ще си намерим сигурно някакво. Сигурно ще ходим да търсим. Няма предизвикателство за нас, бъд. Някаква лодка. Stealing a goddamn Nazi U-boat? This is what you're proposing? Are you off your head, man? I know how to get a U-boat, but for my plan to work, I need this thing operational. Can you do it? Той сега ще оправи нещо и тя ще намери лодка. We would need some additional features on it too. I will prepare a specification for you. Blaskovich, help him out, sir, if you'd be so kind. Него ще му трябва някаква екипировка, за да поправи това. Драги зрители, това ще бъде всичко за този епизод на Wolfenstein The New Order. Става като че ли се е по-интересно и по-интересно и просто мелето не е пълната така красота на Wolfenstein The New Order. Ако ви харесало клипчето, цъкнете лайк, ако искате да гледате още много клипове, да забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао.